Добре. Това е първият епизод на Clash of Clans. Тук ще ви показвам моето селце. И тук аз си пиша с едни приятели от класа и как се развивам. Сега само си правя армия. Ето, от бараката се прави, някой ако не знае. И аз да видя кой какво ми пише. Един човек само ми пише някакви работи. Чакайте да му дам. Ето, ще му пиша нахалник, защото много иска. Ето ти. И сега ще играем на Агарио, после на Clash of Clans, и пишете в коментарите на какво искате да играем. Имам онова с летящото нещо, после ще ви я покажа, да видите за коя игра ви говоря. Имам и Майнкрафт, има нови модове, ако не сте чули. Да се средоточим. О, безплатна храна. Още? Не. Сега ще направя една голяма глупост. Хая. И ето. Сега майка ми може да ме безпокои, сори. Не, ще умра. И за малко ще спра видеото. И извинете ми, майка ми малко ме безпокоя. Да, готово. Ще играем още веднъж. Епизодките ще са много... Епизодите ще са много, но ще са кратки. Или пък обратното, пишете в коментарите. Ахахаха. Мухахаха. Колко съм готин. Ела тук. Не. Така. Така. По принцип аз съм го направил този профил, за да играя на Clash of Clans, но мога да играя на други игри. Той се беше закрещил и аз го изядах. О, тук е бъгано с точки. Ама направо бъгаво. То здравата го изяде. Я чай да видим дали ще ни даде. Не е явно. Даде ни. Айде дай ми де. Моля те, дай ми сега. Моля те. Още. Сега ми дай.
Ето ти. Моля те, дай ми, не мияш, не мияш. Дай. О, напълни ме. Да, точно така. Ха-ха-ха. Много си бавен. О, на първо място е без име. О, не, защо? Тъй му почнах да му давам. Добре, поне ми даде точки и те са у мен. Той трябва да съжалява. И без това смятах някой път да го изям. Дабъл кил. Така. Бягай. Не, помощ. Ой. Голямо ой. На теб ти го давам. Заповядай. Ой, наистина голямо ой. Ще се сбогувам с 800 точки. Не, всъщност няма. Ха-ха-ха-ха. Проклет да си паяк! Да играем ли пак? Не. Исках да ви кажа за коя игра ви говорих. Ето тази. Да. Jetpack Joyride, нещо си. Имам и Defender 2 и Bruce Lee, и Shadow Fight и тази Fort компютър и долната с зомбито. И Minecraft. И някъде около 10 минутки ще са клипчетата. И другия клип го очаквайте и чао!